2000 лева ще дават данъчните всеки месец на един щастливец, регистрирал печеливша касова бележка. Всяка седмица някой ще печели и предмет на награда на стойност приблизително 1000 лева. Двойно по-голям шанс за спечелване на награда ще имат участниците, които са плащали с банкова карта и освен касовата си бележка са запазили и регистрирали бележката от посттерминала. Да участват в данъчната лотария ще имат право всички български граждани, които са навършили 14 години, които регистрират фискалните си бонове в интернет на специално създаден за целта сайт. Както и през година данните, които трябва да бъдат въведени за участие със стоиността на покупката, датата и часа, в който е издадена касовата бележка. Няма ограничения за минимална или максимална стоиност на покупките, допълват от НАП. В първото издание на лотарията, което приключи в края на миналата година, бяха регистрирани над 51 милиона касови бележки на стоиност над 670 милиона лева.